Нещо ми рестриктва лайфа, ма не знам какво. Майката отворим шкафа. Митков, мерси, брат. Като правим битки, не фърляйте гифтове. Мерси за следването, Митков. Илянски, поздрави. Поздрави за Илянски. Буги, здрасти, Буги. Моята котка е на лайф. Уморен съм, вчера матч, брат, 90 минути. Вчера 90 минути матч. Теодор Бачев, мерси за следването. Играхме една контрола. Мерси за следването. Абе, много се уморих, брат. 45 минути, че ми е по-добре. Матча го има на запис по принцип. Мога го вземем. Здрасти, Джандерм. Велинов, мерси за следването. Алексче, благодаря ти за лайковете. Поздрави за Панагюрище. Не е качван никъде, мачо. Но мога да вземем запис. Да извадим хайлайти. Ето е и Теди. Прекрасна. Аз мога да... че вземем запис, брат, и мога ти дадем да направиш някакви клипове. Мога ти дадем записа на файл в Viber. Да не се разваля качеството. Бате, какво ми е баба майката на лайфа, бе, брат? Нещо ми е баба майката. В YouTube. Google Drive, там не се ли разваля? Здрасти, Алекс. Дева и тъпи в Инстаграм, дева. Битки не ми се правят, брат. В Viber се развалят. Ама ако се прати с файл, брат. Битки не, брат, битки не правим. Хора, питам ви, да се завръщам ли да играем в футбол? Google Drive е най-лесно по принцип. Да. Ще помисля.
Теди и Алекс, благодаря ви за лайковете. Окей, брат, окей. Той е петък си, но ще... Мерси за следването на Миро 1322. Буги, благодаря ти за репоста, брат. Shadow Edit, Джулиан Иванов. Shadow Edit, мерси за следването. Нема ли музичка? Брат, нема откъде я пуснем. Коян Евгениев архив. Видех, брат, пратиха ми снимка, брат. Пратиха ми снимка, брат. Как си? Добре. Да направиш 2-3 кебабчета е много малко, брат. Повече трябва. Оня ден беше на KFC. Пропуснал си готвенето. Да, брат, трябваше ми кофичката от KFC да направим клип. Затова ходих. И... нали е пикантно и дадох на котката малко от кожичките и се беше яко улютила котката. Кое биле, брат? Мани. Стойчо Панов, поздрави! Здрасти! Анди, здрасти, Анди! Кое пиле, брат? На лайв съм малко тука. И през това време си приготвям ядене за утре, за работа. Носталгично приспиване.
$6000 лайка, бате. Ще покажеш ли компа? Брат, честно казано се преебава видеокартата и трябва да я правим. Здрасти на Наско Русев. Ние сме стигали и до 500 000 в стария акаунт, брат. Ами добре, брат. Подготвям се за седмицата. Преслав 0. Може да ме последвате и в Instagram, хора. Там качвам малко по-различен контент, отколкото тука. И в другия ми акаунт пак контент е коренно по-различен. Дори и в YouTube може да ме последвате. Ако ви е приятно. Там къде показва албума, да. Там се следваме вече. Мерси, брат. Той е уникален. Ти ако беше продължил това поредицата с шкафа, брат, ще стане мазал. Нема да излизам, не. Излизах днеска малко през дено. Здрасти, какво правиш? Правим си ядене и се подготвим за идната седмица. Как е? Буги ми добре. Здрасти на Пламена Даскалова. Даже и ти ме следваш, радвам се. Нова поредица. Не, брат, май много ми досаждат децата. Пъте, как няма един нож, бе? Да му бе майката. Аз не го празнувам, брат. Не мислим, че е важно нещо това. Козирог. Не кебапчета, брат, друго правим. Нищо не готвим. Майка ми е направила ядене и ми е пратила и аз ще го приготвям. Но аз не съм се возил на влак от дете. Мерси, Даско. Мерси, Наско. Много късно ядеше, па сега смогнах.
Анди, мерси за лайковете. Сок от ананас спрех да пием, защото става много палав. Как са тренировките ми? Добре са, аз футбол тренирам. Ако ми посегне, би го бил, да. Ако ми посегне, че го млатим. Да, ако ми посегне. От Перник, да. Левски или ЦСКА никой. По диалекта познах, да, ние малко така говориме твърдо. Крачета с тюфтета, много е малко, аз трябва повече, по-големо да е. Трябва да е колко топка. От колко време тренираш, какво футбол ли? Футбол от много години. От кога се помним. Може ли да ми дадеш един поздрав за Кати, поздрави за Кати, Русенската пантера. Жива легенда, здравей бате. Бившата ми е от Перник. За нищо. Лека вечер, Наско. Принца на България, хора! Да, Преслав. Левски или ЦСКА? Брат, нито един от двата тима не подкрепи.
Бих подкрепил отбор, който работи за развитието на българския футбол и българските футболисти. А такива, къде техни интереси гонат и пари, да са ми ясни. Хей, Коки! Не знам защо, брат. За нищо. Илянче, здрасти, Илянче. Защото Wi-Fi е по-бавен и не бърза за никъде Wi-Fi. Защото не бързаме за никъде от този Wi-Fi. Ама не знам. Как си? Добре съм, Илянче, благодаря ти. Малко си правим ядене за утре, правим за котките малко помия. Ето го и сино ми, хора. Благодаря ти, Илянче. Ти как си? Калиян Иванов, хора, това е моят син, който не слуша понекога. Трябва да го бием. Радвам се. Да, той пуши. Че има песници. Кой пуши, че има песници? Ето тук отдолу е. Е така, два леки песника.
Поздрави за Крисия Аделинова от София. Да, затвори го. Да, това е носталгична тенджер. Благодаря на Алекс и на Теди за лайковете. Здрасти, Мартин. Всичко е по мед и маргарин. Здрасти, Мариан. Лека вечер на Анди. Кала, ти вярваш ли в Бог и Исус Христос? Това е интересен въпрос. Много хора са ме питали, между другото, ама това не е въпрос, който може да се отговори с две думи.
начина по който се представя пред хората. По начина по който се представя пред хората нещата, не. Значи, виждате ли колко интересно е? Човек не осъзнава своето съществуване, не го осъзнава и се опитва да верва в съществуването на нещо, което не го знае. Това е много интересен парадокс. Трябва да се доверяваш на реалността, разбираш. А това дали верваш или не верваш е едно и също. Едно и също нещо е, защото не го знаеш. По-скоро трябва да разграничаваме нещата дали ги знаеш или не ги знаеш. Като верваш, казваш аз вервам, обаче имаш едно ум, че не е верно. А пък като не верваш е обратното. Уж не верваш, а па имаш едно ум, че може да е па верно. Не, интересен въпрос. Може би човек трябва да се освободи от вярвания и невярвания. Просто трябва да се освободи. Аз вярвам в калата. Мерси Боги. Здрасти, Барев. Удри сиреň е перфектен, бате, жив и здрав. Калян Иванов, сина ми. Теди, Алекс. Абе, не е проблем, бе, брат. Какъв е проблема? Удри сиреň. Удри сиреň е един от старите ми последователи. И в първия акаунт, и във втория. Наистина, хората, които... Буги е на мещица, на село е. Хората, които ме следват още от стария ми акаунт, са доста специални за мене. Не, че и тук хората не са специални, но те, които ме следват, когато още бех с по-малко последователи, са доста специални хора за мене. Те са видели потенциал в мене. Това е много яко.
Барев, знам Барев. Знам, братко. Денислав Славов, хора. Хора, Денислав Славов, също човек, който може би познавам от 2 години и половина, който всъщност ми беше един от малкото сабскрайбъри в първия ми канал. Денислав Славов, поздрави специално. За град Ямбол. Най-добрият доктор, зъболекар. Хора! Денислав Славов е легенда. Добре, Денислав. Денислав Славов е легенда. Искам да ви кажем, че той сега му е кеф. На него сега му е кеф, защото в първия акаунт съм качил клип с Чип и Као Yu-Gi-Oh от 2005-та. И той сега много се радва. Здрасти, Рая. Оризовка с фастъчно масло. То така. Нека да поздравиме Денислав Славов, който е в настроение. Пак казвам, защото извадих негова любима опаковка Чип и Као от 2005-та. Поздрави за Кръстев 9. Мерси футбол за снемането. Поздрави за Ботевград. Хора, некой да спре Денислав Славов. Той няма да се спре пред това, хора. Специални поздрави! Най-носталгичният ми последовател Денислав Славов. Нека да го поздравиме специално най-добрия. И радвам се, че ти хареса тази опаковка, която намерих.
очаквайте скоро в другия акаунт част 3 носталгични опаковки и разглеждане. Да ги разглеждаме. Да, той ме обича много, аз също не го уважавам и обичам. Той ми е... беше ми сабскрайбър в първия акаунт, невероятна подкрепа от негова страна. От 2 години и нещо може би вече. Човеко. Не ми се яде мед, брат, не ми се яде сам мед. Ами, нещо не ми се правят битки, брат. Скучно е битките. Може би зимата. Симеон Маринов. Носталгично ли ти е? Да. Горе-долу. Нова тротинетка е купил. Поздрави за Варна! Правиш и доставки по Еконт. С удоволствие, брата, ма чистинят. Какво мислиш за Родрио Барселона? Мислим, че пасне много добре. Кавата от Дагестан. Аз ти казах, брат. Дали верваш или не верваш е едно и също. Нема никаква разлика. Как искам да ям и да се снимам с тебе? Брат, аз мислех да идвам по морето за няколко дискотеки, ама нема май да е. Че видиме. Може да се отвлечем. Може да стигнем до там, да направим няколко дискотеки. На Родри баба му е от Мещица. Да, значи тя е от нашата мала доле. Живее през 3 къщи до нас и едно време ни е давала ореси. За нищо Крис 2. Има ли кебабче калян? Има, ама е много късо. Много е късо. 6 см. Мерси Миро Миров. Не разбрах съществува ли. Не знам. В смисъл не знаеме.
Виж какъв интересен въпрос. Аз ще те питам тебе, ти съществуваш ли? Ти. Бачкам, да. Ти съществуваш ли? Аз ти казах, не знам. Не съм патриота. Мушкато и бегония. Така. Еми с кебабче Атанас. Ама да се оженват ли? Да се оженят? Кала, че онодеш ли? Да. Много ти благодаря за следването. По-скоро трябва да е кюфтес кебабче. Кала, комунист ли си? Не. Абе, хора, локални ли са кебабчетата? Кебабчетата мислим, че са локални. Кала, обичам те. И аз те обичам. Оноде ми се киселото млеко. И аз се накапах от тебе. Ама подсети ме. Жив и здрав Гош. Хора, искам само да ви питам нещо. Значи той
Ние сме близо, ама той ходеше летната ваканция у София при дедо му. Не е идвал при нас, много не сме си играли. Кога да те подсетя утре? Има ли случай, например, кюфтето да се прави на... Да, винаги това става, да. Хора, искам само да... Ако може... да ви питам нещо. Ако ме извикат, примерно, Ако ме извикат в Big Brother да участвам, според вас, ще е ли добре да участвам или не? Вие какво мислите? Вашето мнение. Да не участвам. Значи... имам ли шанс да спечелим? 50 на 59. Там, че ги онодеш. Няма да се вържат нещата. Кала, кой е Преслав 0? Мой приятел. 100%. Чак 100% не. Заради теб бих го гледала. Александра. Ти, че вдигнеш рейтинго. Чак па толкова. Ако си в това предаване, поне няма да се гладни... Поне, че правим кебабчета, брат. Пука ги с крак, да. И даже отдоле ги ядех. Да ги пием отдоле, нали знаеш? Да не отгоре, а отдоле. Кала, ти си човек, който обича свободата. Значи аз не знам да има нещо Не знам да има нещо по-ценно. Нещо по-ценно от свободата не знам да съществува. Имам навик да ям кебабчета през нощта, докато ти гледам видеята. Това е много интересно, брат. Поздрави на Любо, краставата жаба. Не са най-ценното парите. Най-ценното е свободата. Вътрешната свобода. Тука. Боли ли те, ако мравки ти откраднат кюфтето? Не. Все пак и те трябва да ядат. Най-ценното е да има въглища на скарата. Това е много важен аспект, да са хубави въглищата и да горят добре. Значи, гледай са. Те затова не могат да живеят пълноценно. Не, те не питат, те направо ги краднат. Аз по принцип мога да говорим на мравешки език. Научих го от филма Мравката Z. Имаше един филм, от него съм научил. Обаче са диалекти там много и не мога да се разберем. Кала, кажи ми изречението, нали си? Да, нещо такова.
с инфрачервени лъчи. Ако давам на коня кебабчета, ще му пораснат ли цици? Мисля, че да. Стана ми носталгично, като го рече. Мерси. Хора, вие преди лягане скролвате ли тиктоци? Аз много, преди да легне много скролвам. Сигурно 100 тикток изгледам. Любимите ми 20 часа. Аз скровам прав. Аз повече. Ами това може би ни приспива. Ами сам се научих, брат. Сам се научих. Неволята. Кала, гумваш ли? Какво е това да гумваш? Да биеш сойки. Имаш ли договор с цар Борис? Ами... Значи... Той има договор с мене по-скоро. Само аз и той имаме право да кръщаваме. Само че аз не мога да кръщавам хора. Най-хубавата марка кебабчета е... Моята марка, която печем ли? Най-хубавата марка кебабчета, знаете ли коя е? Opel Astra. Кюфтетата и кебабчетата трябва да те имат за бок. Сигурно е така, не знам, не сме говорили на тази тема с тех. Те много не сме добри отношения като цяло. Просто работиме си. Да, брезнишките, брат. Аз съм с тех. И аз си мисля, че го вдве. С кой брак дим? Николетка, мерси. Кога се запозна с Ксьор? Ами... Некъде февруари месец. Края на февруари. Той е уникален човек. Значи... Той дойде края на февруари, снимахме клипчета и след това се е върнал на Мещица на 1 март, само да ми остави мартеница. Аз не бех там. Аз не бех на работа, но той е оставил мартеница на баща ми да ми я предаде. Много як човек. И талантлив, както виждате. Да, с брезнишките имаме, нали, съвместен живот. Кога изсменяш маслото на 500 000 км се сменя. Кастрол. От най-скъпото.
Ами тя беше с него. Тя беше с него като идва втория път, като идва беше с него. А втория път като идва беше преди около 2 месеца. Още не беха пуснали Батут песента. Здрасти, Цвети! Има още. Как си казва? Добре съм, благодаря. Вече заприличаш на любимия ти футболист, благодаря. Хора! 40 000 лайка. Вчера, леле майко, вчера един човек ми каза, че приличам на Меси. Здрасти, Крис. Меси казак. С брадата. Мерси за гълъбите, брате. 2 гълъба бели. Меси от китайския магазин. От ГУМ. Епа, починава, да. Нема да излизам това. Нема да излизам, тия дни много ми се насъбра. Искам малко спокойствие. Меси или Роналдо? Меси. Брат, нема никой да те пипне. Май ще спира с футбола? Не.
Кебаперол. Христо Стоичков или Бербатов? Христо Стоичков по-скоро. Мерси за розата. Меси или кебапчетата? Меси. Кала, ще има ли филм за кюфтетата? Ами ще има. Това ще е по National Geographic. От всичко по-много, но Стоичков е само един. Да. Лески или ЦСК, нито едното, нито другото. Аура. Виктория или Митко? Кои са тя? Линшо, I love you, мерси за следването. Какво става с котенцето, не знам. Ямал или Ембапе? Мене по-ме кефи Ембапе. Може ли да ме фолнеш, братко? Не мога всеки да следва. Съжалявам. Преслав 0, лека нощ. Хора, и аз ви казвам лека нощ. Обичам ви, живи и здрави. Утре пак ще пуснем за половин един час лайв. Чао! Теди и Алекс, прекрасни сте. Младен, малък.